Станахме 7 милиарда души. Дали в понеделник, дали днес или утре, въпрос на статистическа грешка е. А човешкият живот е нещо велико и трудно вкарваемо в тесните рамки на статистиката. Той или тя е 7 милиардното бебе също няма значение. Но статистиката ни дава много голяма сигурност, че това се е случило не в Европа или Северна Америка, а в Азия. Доскоро си мислехме, че детето ще е китайче или индийче. Обикновено 18 милиардното дете се чака в страна, в която хората са натъпкани като сардини в купчина от мизерни къщи от по 8-10 стая, без канализация и водопровод. Най-често мъжете са безработни, семействата им са с 4 до 8 деца и жените им са почти непрекъснато бременни. Оцеляват с по-малко от 2 долара на ден, почти без надежда за образование или работа в среда на тежки предразсъдъци. Светът не само изпуска потенциала на тези младежи, но и не прави достатъчно, за да даде шанс на жените и момичетата да се измъкнат от порочния кръг на бедност, раждания и пак бедност до безкрай. Само 2 милиарда долара, колкото се твърди, че струва един бомбардировач B2, например, биха дали на 250 милиона жени възможност за семейно планиране. Субсидирането на земеделска продукция и страхът от генно модифицирани храни вероятно също са виновни за това, че на всеки 6 секунди от глад умира по едно дете. Монополът на корпорации върху лицензиите за лекарства едва ли има хуманен отговор защо всяка минута от предотвратими и лечими болести умират по 15 деца. Какво следва? Световното население ще продължи да се увеличава по време на този ни живот, достигайки 10 милиарда души до 2083 година. Въпреки това темпът на растеж се очаква да се забави. Нашата страна България за нещастие ще продължи да намалява. Благодарение на новата лекарствена индустрия, новите открития в медицината и събудения природосъобразен начин на живот на голяма част от населението, животът ще се удължава. Хората в трудоспособна възраст ще издържат все по-голям брой възрастни хора през следващите десетилетия. До 2050 година 2,2 души в трудоспособна възраст ще издържат 65 пенсионера в развитите държави, които стареят. В Европа тази цифра ще падне до само 2 души. Битката за ресурси ще продължи. Изчислено е, че най-богатите страни консумират двойно ресурсите, използвани от останалата част от света. По оценки на ООН, ако настоящите тенденции за потребление продължават, до 2030 година ще трябва още 2 земи, за да поемат нуждите ни. Знаете ли, че средната големина на семейство в световен мащаб е намаляла наполовина от 1950 година насам по 5 деца, до сегашните 2,5? Докато слушате тези данни, на планетата се родиха 369 души. Недостигът на питейна вода е не само смъртоносен в някои части на планетата, но може би и основната причина за войни в бъдеще. Навсякъде. Да сте чули в големите медии да се създава паника и да се разбира, че това е един от ключовите проблеми – създаването и нагнетяването на консуматорските нагласи. Прекомерната ни потреба на вода, докато се плакнем в разточителни вани и джакузита, както и икономиките, основани на изкопаеми горива, замърсяват и изсмукват ресурси. А знаете ли колко малко му трябва на 7 милиардното бебе? Трябват му ресурси, които планетата ни е дала в изобилие. Трябва му и любов.